Събития и човешки съдби. В новините на Пловдивската телевизия. Какво се случи още днес в нашия град, в нашия квартал и на нашата улица? За четвърти пореден път консултантска агенция Едланта организира в Пловдив изложение Европейско образование 2014, на което представи около 40 водещи университета. Представители на водещи университети от Великобритания, Германия, Дания, Холандия, Италия, Швейцария и Чехия дойдоха в Пловдив, за да представят вузовете пред кандидат-студенти от региона. Посетителите имаха възможност да се запознаят с процедурите и изискванията за прием в над 50 000 бакалавърски и магистърски програми в различни специалности. Добре е да започнат подготовката по-отрано, да се информират за възможностите за образование в чужбина на форуми, подобни на този днес, да се уверят, че имат необходимата академична подготовка, необходимите резултати по отделните предмети в училище, също така да започнат подготовката по езика по-отрано, тъй като програмите, които се предлагат в чужбина, са обикновено на английски език, на немски, съответно в Германия и Австрия, на италиански или пак на английски език, така че езиковата подготовка е много важна, за да не бъде допълнително предизвикателство и препятствие, когато вече отидат да учат в конкретния университет. Организаторите бяха подготвили презентации по различни теми. Как да се избере подходяща специалност, как да се напише добро мотивационно писмо, как се финансира обучението в чужбина. Ние предлагаме кариерно консултиране, което се състои от един онлайн тест за личностен профил и нагласи към определени области, последван от една пространна консултация с кариерен специалист. Завършвайки срещата, кандидата не винаги излиза с готовото решение, но в това няма нищо лошо, защото той получава достатъчно храна за размисъл и в рамките на няколко седмици или месец вече е готов с решението каква специалност да учи в университета. Аз се радвам, че ние и в този аспект можем да помогнем на нашите кандидати. Какво научихте там? Кариерното ориентиране, как можем да си изберем специалност прямо нашите лични желания и нашите способности, как да се насочим към определената държава и възможностите ни на родителите. Трябва да помислим преди да си изберем дали имаме възможност да учим в чужбина и трябва да сме абсолютно подготвени и амбицирани, за да учим в чужбина. Да. Вие лично имате ли амбиция да учите в чужбина? Да, имам. Искам да уча в Германия, но аз още съм 10-ти клас и предварително проучвам, но още не съм сигурна. Специалистите съветват младите хора, решили да учат в чужбина, по-рано да започнат подготовката. Може би за това на изложението имаше десетокласници, които вече обмислят да продължат образованието си зад граница. Какво ви интересува вас като родител? Конкретно обучението в Германия. Това ме интересува и затова съм дошла тук да се запозная с всички презентации, които ще ни бъдат предоставени. А каква специалност е детето? В каква област се насочва? Прекалено много желание. Прекалено много желание, още конкретно нищо не сме избрали, но се ориентирала към няколко. Примерно право, журналистика. Уча в Асеновград и принципно искам да кандидатствам в чужбина. В коя чужбина? Не знам, още не съм решила. Къде си се ориентирала? Към Англия. Да, фотография. Към Лондон най-вероятно. А специален университет избрала ли си определен? Не, то точно това е проблема, за това сме и тук. Сега се надяваш да получиш някаква допълнителна информация? Да, главно за как вървят цените и дали може да си позволим точно за тези специалности. А каква специалност? Право, магистратура. А защо не в България? Аз по принцип излизам магистър право. Ще специализирам в чужбина, друга магистратура право. В принцип искам да кандидатствам маркетинг и се чудя много дали да е в България или в чужбина. Дания, примерно, или в Швеция. Тук на този форум успя ли да получиш нужната информация? Да, доста ни помогна.
За университети или за специалности? Сега ще ми е по-лесно да си избера специалност и по-лесно да избера университет. Над 11 000 младежи от завършилите тази година вече са заминали да продължат образованието си в чужбина, а тенденцията е за непрекъснато увеличение на желаещите да учат извън родината. Пловдивските новини, които ще прочетете във вестниците утре, вие виждате още днес. Така завърши новинарската ни емисия. Ние обаче продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт POTV.EU, а новините ни може да гледате по всяко време и в сайта ни tvplovdiv.com. Очакваме ви и там. От мен Кристиян Гаров и от новинарските екип, приятна и спокойна вечер.